Има ли как да намалим потреблението си на газ с 15%, както иска Европа? Този въпрос задавам на енергийният експерт Еленко Бошков. Здравейте! Добър вечер! Господин Бошков, има ли как да изпълним това искане от Брюксел, 15% намаляване? Ако ги разгледаме с числа, при годишно потребление от 3 милиарда нормални кубични метра за България, за 8-те месеца, които искат от Европа да намалим с 15%. Това е при нормално потребление за 8 месеца около 2 милиарда. Означава, че за 15% за този период ще са 300 милиона кубически метра. 300 милиона кубически метра, ако се намалят като калоричен еквивалент, нали, в калорично отношение, те могат да бъдат заменени с 268 хиляди приблизително тона мазут. И трябва да се види сега колко от това потребление може да се замени с мазут. Дали може да се събере потребление за централна топлофикация и за някои технологични процеси, където природния газ е гориво, да се заменят с мазут. Това трябва да се види, като се разгледат всички комплексни разрешителни и се види какъв е периода, за който определени инсталации горивни могат да работят с мазут. Примерно за София, обаче, има ли толкова за топлофикация мазут? София. О, разбира се, това е около една четвърт от производството на Бургаския нефтохим, на Лукойл Нефтохим Бургас. Той годишно около 2,5 милиона тона нефтен еквивалент може да преработва от дълбока преработка на вакуумни остатъци, така както го наричат технологично. Кметът на София обаче казва, че това не е вариант, господин Бошков, защото мазута е доста по-мръсно, не е вариант за топлофикация. Кметът на София Йорданка Фандъкова не сказа. Вижте, условия тогава трябва да се спре. И да се спре за известен период подаването на природен газ, защото не е вариант и бизнеса да остава без природен газ за технологичните си нужди. Нали? Там, където природния газ е суровина, това е немислимо, защото те, освен че не знаят цената сега на природния газ, нали, защото това е, не е решен проблема за доставките. Скоро няма или вече не знаят и дали ще има и природен газ изобщо за техните технологични нужди. Така че според мен е решение, ако се наложи и приема, защото ние не знаем и дали нашето правителство в оставка и министъра в оставка намират за приемливо ограничението с 15%. Няма официално изявление по този въпрос преди срещата в Брюксел. На този етап нямаме официално изявление от правителството в оставка. Да, затова аз предполагам, че в един от следващите дни, дали утре или други ден, срещата в Брюксел на енергийните министри, както са свикнали, ще го приемат без условия, или както се до сега процедират, ще го приемат без условия това ограничение. И аз съвсем нормално търся решение, нали, и го намирам по този начин, като, пак повтарям, трябва да се проследят комплексните разрешителни на големите горивни инсталации, да се види какви възможности дават те за работа на мазут на тези големи горивни инсталации. Казвате да се търсят варианти. Правителството в оставка като че ли търси варианти. Ето премиера ходи в Азербайджан на среща. Ако този вид туризъм се нарича търсене на варианти, добре, приемайте го, да го приемем за такова, но това не е сериозно. Вижте, аз продължавам вече. Ние нямаме енергийна дипломация. И това се вижда много ясно от хаотичните действия, хаотичните, несистемни водене, несистематизирани, искам да кажа, и неорганизиране водене на разговори и преговори с това. Със самия факт, че не Булгаргаз и други търговски дружества се занимават с тези работи, а политически лица.
Хващам се за думите ви. Именно това ли е грешката, че в момента като че ли водим енергийната политика през правителството, енергийния министър, а не както вие казвате, през дружеството Булгаргаз, което има основна важна роля? Не само това. И това, че самото правителство предприе действия, от никого не искани или може би прекомерно предозирани действия по отказване на доставките от Газпром в още в началото на годината, за което се знае. Нали, ще е любопитно да проследим доклада, който трябва да излезе в среда на комисията, която се занимава с тези въпроси в Народното събрание, защото там ще се видят много неща. Много неприятни и нелицеприятни неща. Една медия вече публикува парламентарния доклад и според там изнесената информация се казва, че правителството умишлено е работило за по-скъпи доставки на газ за конкретни посредници. Това според вас така ли е? Докладът е прият от членовете на комисията. Така ли е гласуван от членовете на комисията? Не излезе в медиите информация за доклада. Да. Така, информация за доклада. Вижте, след като Рамадан Аталай, който е бивш председател на комисията по енергетика, ангажирано твърди това нещо, има много голяма доза истина и това не е поредния фитил или поредната бомба, която е. Има неща и те се виждаха. Самия начин, ако си спомняте, ние през цялото време използваме България и руски газ, това е ясно. Нали, под слапови сделки или по друг начин, но това е руски газ, който влиза през посредници, за да могат те да плащат, а ние след това да се разплащаме с тях с комисионни вече или с слапови сделки, че по някакъв начин. Нещата никак не бяха толкова скрити още от самото начало. Ами самия внос на един от корабите, който беше разтоварен с втечнен газ в Мраморно море, който стана по връзката Странджа 2, малко чвар Странджа 2, който не се видя никъде на сайтовете за прозрачност на Европейската комисия. Колко влиза? Та трябваше, нали, да се правят баланси на то дълго време не се измерва. Знаеше къде са танкерите, на каква цена. Имаше много неяснота. Точно така. Е, да, но то нищо не остава скрито. Всяко нещо може да се разбере. Освен това, се работи, че по непрозрачен начин работеше абсолютно противозаконно, защото ние така и нямахме договор с Боташ, това е турския оператор на природен газ, за междусистемна свързаност се нарича това, т.е. да можем да имаме капацитети, договорени капацитети с тях, т.е. Този газ, който се внасяше, втечнения газ, се продаваше на Турция, след което Турция ни го продаваше на нас. Какво става междувременно с цените и комисионните, остана неясно. Господин Божков, хората се питат, ще има ли газ, откъде ще дойде, какво да очакват? Нищо хубаво не може да се очаква към този момент. Нищо ясно не може да се очаква. Пак повтарям, трябва да се действа систематично, като освен това не трябва да се изтървава възможността да се възобновят преговорите по дългосрочния договор с Газпром, който изтича в края на тази година. Кой може да ги възобнови тези преговори, след като трябва се вижда, че влизаме в служебно правителство, което няма тези правомощия? Не, защо служебното правителство да няма правомощия? Значи тук не става въпрос за неща, които трябва да се контролират от парламента. Тук има търговско дружество, което би могло по някакъв начин да започне без да влиза в противоречие с Европейската комисия, след като се виждат нейните, как да кажа, широки граници, които тя поставя
при търговията, нали, които говоря за сметките в рубли, които можеха да се открият или да не се откриват при определени условия и така нататък. Възможно е и трябва да се провери. Освен това, какво става с клаузата take or pay? Там се създава нова опасност. Там, нали, се говори за една огромна сума, в която ние ще трябва да платим за нещо, което не сме ползвали. След това, какво става пък с арбитражи? Възможен е или невъзможен арбитраж? Трети въпрос. Какво става с капацитета по неизползвания газопровод, който е резервирания за Газпром, капацитет и заради който ние не можем да внесеме и кубичен метър от по съществуващата връзка от Украина-Румъния, която сега не се използва. А всъщност би могла, ако бъде освободен този капацитет. Добре, обаче правителството в оставка, като че ли през последните месеци все повече говори, ето с Гърция завършихме интерконектора, оттам ще имаме повече. Вариант ли това да спасим положението? Това е една надежда, която да, оттам, дай Боже, октомври месец, за да тръгнат количествата с ниска цена, а не тези, които получаваме сега, нали, на спотова цена по връзката си Дерокастро. Нямаме съм вред да го... А ще бъдат ли достатъчни тези количества? Все повече се говори, че не можем да получим толкова, колкото използваме. Това е така. Това е така. Нали, за това говорим, че една част от тях, която освен това ще бъде ограничена, би трябвало да се търси възможност да се с алтернативно гориво да бъде заменена като калоричен еквивалент с ниско съдържание на сяра, говоря отново за мазута. Трябва да се използват всички възможности, но да се работи системно. Много експерти, господин Бошков, казва, че трябва да купуваме газ независимо на каква цена, за да успеем да напълним хранилището в Чирен, да сме един вид подготвени. Така ли е? Това ли е най-добрата стратегия? Вижте, при този, нали, известен е полезният обем на хранилището, известно е колко е запълнено сега. Излиза при това положение, че между 2,5 колко точно? 40% или колко е запълнено трябва, сега? Моля? Хранилището в Чирен колко е сега горе? 40% и нещо процента. Това означава, че 2,5 милиона кубични метър, 3, да кажем, на ден до края на октомври трябва да се... Всеки ден трябва да се нагнетяват в Чирен. Ще успеем това ли? Това е город. Вижте колко това... ние нямаме тези 4 до 6 милиона, които ни трябват на ден. Не сме сигурни с тях за тях от август натам. Да не говорим за тия 3 допълнително, които ни трябват за Чирен. Значи ние казваме така. На България трябват 4 до 6 милиона в летния период ежедневно. Плюс тези 2,5-3 милиона за Чирен до края на октомври месец, за да бъде запълнено хранилището, да се изпълнят и изискванията на Европейския съюз и изобщо да имаме нещо, което да поеме флуктуациите, да можем, нали, всички тия неравномерности в снабдяването, които възникват обикновено зимата. И какво наистина е решението е да свием потреблението си, за да може да бъде по лека зимата или... Вижте, да, и възможно ли изобщо да свием потреблението си? Въпроса в София свиване на потребление не стои, защото свием ли потреблението за топлоснабдяването в София, ние поставяме на изпитание електроразпределителната система на средно напрежение, която е собственост на Еврохолд или Електрохолд, както сега се нарича. Тя не може да издържи, няма да може да издържи. Именно, вие винаги сте обвързвали цената на природния газ с електричеството, с тока. Какво ще се случи? Виждаме, че и там бизнесът има ли альтернатива? Да, тези помощи ще помогнат ли? Това е една закономерност, която съществува и не може да бъде пренебрегната. Тя е, че когато в Европа се повишава цената на природния газ, автоматично, още същия ден започва повишение на цената на
електроенергийната борса, на цената на електрическата енергия на електроенергийната борса в София. И това е факт, който се потвърждава вече 2 години. И тогава трябва да видим при това положение как ще се справим, ако възникнат в зимните периоди такива, а вероятно ще възникнат такива моменти. Като освен това трябва да се следи много, много внимателно, и защото забележете, освен тази цена, ние имаме един единствен източник за компенсиране на цената на електрическата енергия за бизнеса и за технологичната енергия, за енергията за технологични нужди на разпределителните дружества и на ЕСО, това е атомната централа. Разликата от 250 лева до борсова цена се поема изцяло от атомната централа. Господин Бошков, очертавате, че ни очаква една, мога да кажа, студена и мразовита зима. Какво правим обаче? В момента сме в период, в който нямаме председател на Комисията за енергийно и водно регулиране. Важен участник в тук. Вижте, тук трябва да се вземе и да се чуе мнението на 3 колеги или да кажем на 3 гилдии. Значи едната е колегията на гилдията на енергетиците, другата е на юристите и третата е на работодателите, и, които на бизнеса изобщо, които общото мнение е, че трябва да има председател. Повечето от колегите, с които говоря специално енергетиците, виждат спасението единствено в това да бъде върнат или да продължи работата си като председател Иван Иванов. Предишният. Да, до избора на нов, защото защото на практика с решението на Конституционния съд за че не се е състоял или няма избор. Не е легитимен, да. Не е легитимен избор. Фактически не е, Иван Иванов не е и освободен като председател на Комисията по енергетика. Виждам, че в повече от парламентарните групи има същото мнение. Наскоро, даже още тази вечер, чух Тошко Йорданов, председател на парламентарната група на ИТН. Вчера чух парламентарната група на ГЕРБ. То като че ли цяло това е най-лесният вариант и най-бързо да се намери решение на този казус, да се върне, защото предишният председател. Аз не знам дали ще стигне парламентарно време за нали, има, съществува и друг вариант, който предложи Майя Манолова, за бърза промяна на закона, с която просто да се даде възможност на членовете на КЕВР, сегашните членове на КЕВР, да изберат измежду себе си заместник или изпълняващ длъжността председател за периода до избор на нов. Но аз не съм сигурен, че и за това ще стигне парламентарно време. Освен това съществува възможност да не могат да вземат решение. Иван Иванов, бившият председател на КЕВР, е съобщил, че Станислав Тодоров, който в момента изпълняваше, не е посочил свой заместник, което означава, че може би тази хипотеза не е чак толкова... Той не може да посочи свой заместник, защото той не е избран. Нали, неговият избор е нелегитимен. Как да посочи свой заместник? Той, единственото, което той трябва да направи, и се надявам, че е направил бързо, да освободи кабинета, който взема, защото той и без това за периода от 9 февруари, когато беше, не направи нищо особено. Повечето е глупости и това да използва служебното си положение за лични цели. И на финала, какво следва от всичко това, което се случи в КЕВР? Какво да очакваме да се случи с регулатора, който именно сега на прага на зимата има основна задача? Решението е Иван Иванов да поднови, да възобнови дейността си, да отиде, да влезе в бившия си кабинет и да възобнови дейността си като председател на комисията, поне за 3 месеца, докато бъде избран нов председател. Надявам се, следващия парламент
в, да, това да бъде една от първите неща, които ще направи, да се да намерим. Надяваме се, все пак ще бъде есента, може би. Благодаря ви много за този разговор. Енергийният експерт Еленко Бошков в Денят On Air. Прекъсваме за кратко, следват реклами.